Днес ще ви покажем трите типа черни мастила, които предлагаме. И трите могат да се използват с четка, перо и перодръжка или вътре в писалка. Първо имаме Тален с индийски туш. Макар че оригиналното е от Китай, европейските търговци първо са го открили в Индия и така са го кръстили. Той е водорастворим докато е мокър и водоустойчив след като изсъхне. Заради съдържанието на свързателя шелак, който се използва в този туш, както и някои други. Второ имаме акварелния туш на Тален Секулин, който е багрил, отличавайки се от другите, които са с пигменти. Той винаги е водорастворим, подобно на акварелната боя, което означава, че даже след като изсъхне, може да се измие или да се разтвори отново за различни ефекти. Също така може да се използва върху коприна за багрене или за рисуване. Трето и последно имаме акрилния туш на Амстердам, който е доста покривен заради високата си пигментация и много перманентен заради акрилния биндер, който той използва. Прави ги го подходящ за работа върху всякакви повърхности, включително метал, дърво и някои по-гладки повърхности като стъкло. За повече информация за тези тушове може да проверите в сайта или да дойдете на място в магазините ни във Варна и в София и да разпитате колегите.